дълбокия път натоварени скъртат колите и пред тях фемурлуци с равни крачки мъжете вървят. Глухо пукат главините, на развала пропяват петлите и широките хълбоци на воловете едри димят. Вид тях с тъмно алени бризги небето дъмгосало, ниско слънце трепти и залязва за три да плешив. И се чупят в скалите лъчите му тъмни и коси и безшумно се свличат с остър плясък по сипея сив. Бавно дългия път намотават коравите спици. От усоите дъха ланска шума и пещерен страх. И с черно заляни люшкат черни пера катраниците, сякаш мрака катранен в завоите капе от тях. Този път през гори и Балкани с хайдушки босии, път през буйни реки, върхове и през снежни била. В него зими и лете бляскат бури и вълците вият, ветрове и орли го кръжат и кръстосват с крила. Тук се носи дима възгорчив на огнищата срутени. Всеки дънер е спелек, с ятаганени ясни следи. Всеки извор студен е тъмнеел от устни барутени, ален кон е поил и куршумени рани е мил. В този път няма нивка колите да спрат и починат. Той върви и се вие под копитата капнал за сън. Светлина върху него там през облак цеди месечината, както бледен лихвар отброява алтън по алтън. А мъжете вървят и се взират под вежди в тъмното, дето паднал дъжда в коловозите смътно блести, дето в камъка тъмни громолят колелетата спънати, дето в дълбея трябва да подпираш каната с плещи. И вървят и мълчат, и мълчание пълни простора, също си фемурлук с мокри черни гайтани обшит. Ти ли есенна нощ гаси всеки светъл прозорец? Ти ли есенен мрак гласовете до шепот сниши? Ти ли моя земя? Ти ли моя обична Българио, крачиш бавно така в каменистия стръмния път? И шуми до сърцето ти пазено знамето старо, на което с кръв е написано свобода или смърт. Това е поетът Иван Пейчев. Сега той е на 50 години. Не е престанал да пише стихове. Аз ще ви разкажа за него. В своя живот той нагруби много хора и оскърби много приятели. Още от младини езикът му бе груб и остър, а мислите дръзки. Някои се плашеха от него, други го избягваха, нарекоха го самотник. Написа много стихове за бягството от живота, но не избяга от него. Аз знае това, защото аз съм живота. Аз излязох от неговите стихове. Той често разговаря с мен. След всички бягства той се завръщаше отново и отново. Неспокойният дух на този, който някои нарекоха самотника, винаги събираше около себе си много хора. Приятели, млади поети, моряци, неспокойни любители на стихове. Младите го гледаха с нескрито възхищение, с лице на аскет и коса като лъвска грива. Приятелите му бягаха от него и после се връщаха, привлечени от властната сила на непокорната му природа. Косите му побеляха. Някога те бяха черни и падаха на едри къдрици. Роди се и отрасна в град Шумен. Град на знаменити джамии, град на офицери, на паради и молебени, град на офицерски жени и файтони, на родолюбиви самодейни представления с много царе, град на еснафи и дюкенджии. Това общество намрази младия поет. На него бе чужд поетическия блян, безкорисната красота на обществения идеал. И той тръгна с тези, които мислеха за бунта. Иван Петров Пейчев, за участие в стачен комитет, изключен от всички гимназии на царството. За комунистическа дейност затварен и многократно инквизиран.
Това бе Сашо, агент от полицията. Той лежеше проснат на цимента и агентът вдигна над него огромния си крак. Вероятно носи 46-ти номер обувки, помисли Иван. Ще стъпили върху неговото слабо тяло. Само миг и повече няма да има поет, няма да има стихове, непокорни черни къдрици. Къдриците останаха да живеят, но скоро побеляха. Неговото 50-то лято бе весело. На морския бряг отново се събраха много приятели. Шумна и весела младеж, стари рибари, които знаеха как се приготвя рибата. Морето, неизменното, бе все така примамливо. Дните отлитаха като бели чайки, интересни и пълни с живот. Какво прави вчера? Да, вчера се ожени един по-млад поет. По този повод станаха много шеги. Смислени и безсмислени, но весели и слънчеви. Оковите на брака родиха много безгрижие. По този случай приятелите ядоха дини. На Бостанов бе весело. Имаше много смях и много слънце. Днес отново е на морето. Лято. 50-то лято. Мислите за вчерашния ден. Може би морето, може би полетът на чайките кара поетът да се замисли. И ето го отново затворен в себе си мълчаливец. Колко често са тези поврати у него. Очите не виждат и ушите не чуват. Може би сега се ражда нова мисъл, реди се нов стих. Може би споменът го отнася отново всред огромните скели на строящия се Димитровград. Появяват се образи на прости хора, работници, с които той живя в тези славни дни. Кой беше от тях този или този? Кой беше този, който не стана моряк? Някой тихо запя и в палатката внесе синьото гладко море. Може би за това неочаквано на спокойните силни ръце се разби светлината на капки. Може би и за той, че изрязваше мрака в сипея стръмна вълна, не повярвах, когато ми каза: аз морето не съм виждал, брат. После дълго с усмивка широка и прехласнат говореше той, че наесен ще служи във флота. Ние го виждахме вдигнал весло да върви по крайбрежния пясък и остана му име Моряка. Песента се прокрадваше в дните с дъх на билка горчива и бор и в дълбокото съмно затишие размотаваше златно кълбо. Към далечни пристанища вдигаха бели облаци, бели платна, мрежи с лунни седефени риби на небето от равния бряг бавно теглеше светлия изгрев. И високите буки жълтееха и шумяха над нас дъждове, а моряка в изкопа пееше за далечното синьо море. Но един ден забравена бомба. Кръв по бузата. Не ми уста. Пак издигаха белите облаци в път далечни платна, а моряка го нямаше вече. И самотни звездите ще греят над палубата в ясната нощ и зад него ще стене в реите черноморския вятър суров и момичето няма да чака всяка вечер на тъмния кей. Там, където си ней на ръката му синя котва и синьо сърце, топли усни, то няма да спре. Уморено се влачат по билото на пластени дъждовни мъгли. Срещу утрото стройни и силни под високото знаме вървим. Ние се спускаме с песен на дъното и разказва без плач песента, как бездънната суша погълна този, който не стана моряк. Бъдете весели, просторите, къщи, горите, моретата на родината са ваши. Но не забравяйте този, който не стана моряк. Може би преминаха тези възпоменания, а може би сега го завладява мисълта и усетът на драматурга. Може би сега той свързва хората в драма. Може би фантазията сплита техните съдби. Така, неочаквано за всички, в 1956 година Иван Пейчев написа пиеса. В нея се разказваше за обикновените хора,
за техните тезания, за съпротивата срещу фашизма. Пиесата имаше рядък успех. Тя събра възторзите на публиката. Появи се почти на всички сцени в страната. Всяка есенна вечер премина границите на родината. Игра се в Чехословакия. Поредица от талантливи актьори пресъздаваха нейните образи. Румъния. Иван Пейчев приема аплодисментите на букурешката публика. Завърнал се в малката си къщица в Калофер, поетът написа още 2 пиеси. Всичките се отличаваха с неповторимото пейчевско своеобразие в душевността на героите. Тук, в тази къща, сгушена край Тунджа, до стария мост и черквата, строени от уста Генчо, той написа половината си стихове. Понякога полуселският живот му носеше много разнообразие и радост. Тук израснаха децата му. Най-малката палавата Ана Мария, замислената Антоанета, Петър, този, който стана моряк. Понякога тук се случват такива конфликти. Това е поетът на нежните седефено-сини багри, на неуловимите душевни трепети. Конфликтът преминава през опасни фази, но Пейчев не обича магаретата. Най-после то е прогонено или си отива само, но победата си е победа. Сега поетът може да даде ценен съвет на жена си Ана, например как се шие на машина. Така свършва денят и настъпва калоферската вечер. От Балкана подухва хладен ветрец. Тогава у съседа Гено, под наивните стенописи, се събира пъстра дружина. До късна вечер тези обикновени хора разговарят за важни неща, за висшата политика, дори за философия. Има ли Бог или няма? Ето темата, която е разпалила тази вечер всички. Отец Николай е упорит във вярата си, но и всички други са пламенни оратори. Колко краски на живота, душевни пориви и откровения може да вземе писателят от тези неподправени обикновени хора. После настъпва дълбока калоферска нощ. Зад лозницата на прозореца изгрява месецът и поета остава сам в своя свят. Тогава изплуват възпоменанията. Тогава се редят стиховете. С книжни кораби няма да стигнеш до никъде. Истинските са тъжни. Ще стигнеш до всякъде с тях. Не пътувай. Създавай своите книжни флотилии. Не пътувай, мой нежен Колумб. Истинските тъжни и страшни кораби откриват Америка. Не пътувай. Така се раждат чудните стихове. А сега е ден на брега на морето. 50-то лято и тежкото настроение не напуска поета. Може би отново го измъчват старите призраци. Така се раждат тъжните стихове. Тогава мисълта на поета напуска масата. Тя броди между самотните дюни. Така се срещат тримата. Момчето, момичето и поетът. Той не може без тях. Може би ги има, а може би са измислица. Те приближават един към друг. Момчето
този хитроумен дънгалак, винаги ироничен и весел. Момичето, умно и красиво, понесло своите тайни. Ето ме, дойдох, така бързах. Нека започнем. И в стиховете започва спора на тримата. От строгия фенер откраднах шепа светлина. Трептеше в шепата ми светлината и падаше пронисъл от лънта ми на бавни капки. В кръшността на мрака стоя и взирам се наоколо с откраднатата шепа светлина в ръката, безсилен да се върна там назад в обратната посока. Върни се светлината на деня. Не може да се съществува в оная територия на ужаса, създадена от теб. Уверявам те, не може да се съществува без топлите, големите ръце на хората, без намеренията им, с които ти не си съгласен, без техните морета. Най-после ти разбра, че те са техни. И без тях ти ще съществуваш само в оная територия на ужаса, създадена от теб. Заклинам те, върни се в светлината на деня. Дори е ослепял. Върни се. Не съществува твоето море, с небе от влажен чист седев, с гимии направени от вятър и покой. Ти самия не съществуваш, капитане мой, и никога за никъде не ще отплуваш. Напразно ти сега мълвиш Калипсо. Измислица и това название, измислица е кораба. И само твоето страдание е истина. О, капитане мой, изхвърлен в кръчмата пристанище, където сетен хоризонт разкрива на виното горчивата червена светлина. Не е истина. Не е истина. Аз ще тръгна да намеря и теб, и морето. Не е истина, че не знае къде ви загубих. Не е истина. Знае къде е морето. Знае къде си и ти. Огромното свое страдание знае. Тръгвам да търся морето. Наистина тръгвам да търся морето. И теб. С огромното мое безумие. Тръгвам. Не ми вярвай, когато ти казвам махни се. Не ми вярвай, когато съм с теб безразличен и груб. Не ми вярвай. Служи мъничка длан на челото ми, зад което неспирно морна мисъл трепти и блуждай. С тази мъничка длан, уморена и кротка, топлината човешка ми дай. Те винаги побеждават в стиховете му, момчето и момичето. Мъчителните конфликти на душата завършват с безпощадна победа на живота. Призраците се скриват обратно и го оставят смутен пред ослепителната животворност на слънцето. Виното е изпито и рибата вече я няма. Остава морето, на което никога не можеш да се наситиш. Вечно мамещото море. За морето може да забравиш и поета. Влез, влез в морето. Не стой на страна от него. Нали цял живот, 50 години мечта за него. Нали за него писа стихове. Влез, влез в морето.